Преди 5 години вие подписахте договор за присъединяването ни към Европейския съюз, който така беше като основа за гарантиране членството през 2007 година. Имате ли си така лична равносметка за вас? Какво успяхме да постигнем за тези 5 години и какво не? Аз не обичам да се хваля нито бомбастика, но самият факт, че ни приеха, показва, че сме били готови да влезем. Няма подаръци, няма и милостиня. Това е нещо, което се прави рационално. Едва ли една от 27-те страни, да не кажем първите, но да кажем 10 на 15, които са дошли по-късно, са били перфектно и изцяло подготвени. Значи у нас има още много, което трябва да се направи. Но наистина този 25 април беше сигнален и много важен. Тогава пък и аз трябва да кажа, че се възползвах от предложението на тогашният и сега още успешен премиер господин Юнкер, който ми каза, ами щом като има затруднения по дати и друго за Брюксел, защо не го направите на 25 април, вместо да чакаме до юни в Люксембург. И това мисля, че беше нещо много важно, защото след това дойдоха референдумите във Франция и в Холандия и кой знае дали нямаше да бъдем сега в положението на една Хърватия, която е отлично подготвена, но чака. Напоследък обаче някои европейски медии като че ли промениха отношението си към България. Наскоро една германска водеща медия ни нарече европейския тарикат. Вижте, с цялото ми уважение към тази медия, нали, или която и да е друга, това е мнението на един човек. Оттам вече са дамгоса една страна, заради може би некой тарикатлък, които са винаги пък, между нас казано, краткотрайни и не дават добър имидж на страната, то си е един факт. Но оттам вече да се каже, че ние сме, мисля, че наистина е преувеличено и аз бих поне си върнал вниманието към това, което може да свършим и да направим по един коректен начин, а да не се съсредоточим върху едно такова изказване. Европа направи план на 2020. Според вас, къде и как България може да намери своето място? Като се замислиме и ние до 2020, например, коя ниша, къде се виждаме, какво е бъдещето, ще се връщам на предсказуемостта на една политика, която е последователна. Че всяка страна си изгражда подобна програма. Още по-хубаво би било за нас да е по-кратко разстоянието между желанието ни да станем перфектните партньори и членове в Европейския съюз, но ако си поставим до 20-та година, има за какво да се замислим и как да се развием. Вие създадохте НДСВ като либерална партия. Какво е според вас бъдещето на тази политика в България или в Европа? Аз продължавам да съм твърдо убеден, че центризма и либералното мислене е нещо, с което може да се постигнат много цели. Разбира се, либералите не са една, как да кажа, масова партия или движение, в Европа говоря, но същевременно посланието и това, което е смисъла на либералната идея, мисля, че е много валидно. Ето да се избегнат крайни конфронтации, например. Ценностите, индивида е най-важното за либералите, човекът. Самата човечност, която ни липсва толкова много сега, на моменти, може би заради финансовото положение на едни хора или икономическото им състояние, усещам така едно нагнетяване до някъде, бих казали, озлобление. Либералното центристското мислене дава един много по-широк и бих казал, полезен за обществото мироглед. Не, че си слагаме някакви розови очила или такива наивност. Просто си има смисъл.
Виждам, че вие не сте се отказали от своите принципи за позитивно мислене. Спомням си така също и вашето изречение, че трябва да си сменим чипа. Смятате ли, че сте били разбрани за... Първоначално определено не, защото предизвика такава полемика и вицове, шеги едно друго, но толкова години по-късно продължавам да съм убеден, че това е нещо от, така бих казал, много значение за бъдещето, понеже вижте, като говорят за чипа, ама идеята у нас от Брюксел изисква това, от Брюксел ни налага това. Не, ние сме вече Брюксел. Значи трябва да си променим чипа и в тази насока, да кажем, хора, сега ние действаме като всъщност от и в Брюксел. Значи той е в наша полза, а не да ни карат некои с една тояга да работим или да вършим това, което е в наша полза. И чипа наистина позитивното в една криза. Прословутата приказка за Вуте. Мисля, че сега е още по-важно да я обърнем за 2-3 години поне. Че ако на Вуте му върви добре и на мен ще ми върви добре. Това е много важно. Ама като менталитет, а не песимизма, една особеност сиромахолюбие, едно като желание да докажем на всички, че ние сме най-зле или най-ни преследват в кавички от Брюксел. Това е смехотворно. Знаете, че много хора запазиха най-хубавите си чувства към вас. С какво послание бихте се обърнали към тях днес? Съм им безкрайно благодарен, защото съдейки по гласността, която се дава пък на всичко негативно, което се изсипе по моя гръб, не знам дали изцяло заслужено, и съм още по-благодарен на хората, които ме помнят с добро, защото аз така съм тръгнал към всички. Благодаря, Ваше Величество.